Дейли Мейл публикува впечатляващи разкази за двореца на турския президент. Страната, в която 2 милиона души живеят с по-малко от 4 евро на ден, дворецът на президента ще накара дори Садам Хюсейн да се изчерви, коментира британското издание. Аксарай, или Белия дворец, се шири на 4 декара и само построяването му струва повече от 600 милиона евро. Има стотици стаи и кабинети, има галерии с антики и ценни картини. Килимите, по които ходят Ердоган и семейството му, струват близо 8,5 милиона евро. 6 милиона евро са дадени само за врати, които са високи над 3 метра. Следват ексцентричните капризи. Тапети от розова коприна за баня, по близо 3000 евро ролката. Златните чаши, в които първата дама пие чай, са по 300 евро всяка. Самият чай е по 1500 евро за килограм. Има медийна зала, в която се следят всички публикации за Турция и президента. Има и бункер, в който той се крие при военно нападение. В деня на преврата около комплекса падаха бомби и имаше загинали цивилни. Белият сарай обаче не пострада. Когато преди време критиците на Ердоган го попитаха защо му е нов дворец, той отговори простичко: в стария има хлебарки.